Как един учен от 9 век се превръща всъщност в архитект на културната идентичност на цял един народ? Днес ще разгледаме историята на Климент Охридски, а това е разказ за оцеляване, за брилянтна държавна стратегия и, разбира се, за невероятната сила на писаното слово. Всичко всъщност започва с този един фундаментален въпрос. Как един народ намира своя собствен глас? За България от 9 век отговорът се крие именно в историята на Климент. История, която променя съдбата не само на една държава, ами на целия славянски свят. Добре, хайде да се потопим в обстановката. Пренасяме се в България през 9 век. Това е едно младо царство, което се оказва в центъра на една, бихме казали, геополитическа буря с изключително високи залози. Погледнете само разположението на силите. От едната страна е Византия, която налага своето огромно културно и религиозно влияние. От другата пък е Франкската империя, която оказва постоянен политически и военен натиск, а България, тя е притисната точно по средата. Начело на тази държава стои княз Борис I, и той много добре разбира, че изолацията вече просто не е възможна. Изборът пред него е наистина съдбоносен – или да се присъедини към християнския свят, или да рискува държавата му да бъде погълната от него. И ето го решаващия момент. Този цитат разкрива една много сурова политическа реалност. Договорите с една езическа България, казано на прост език, просто не са стрували нищо за християнските сили. На практика това е означавало, че страната е била уязвима и напълно изолирана. За да оцелее и да бъде приета като равностоен партньор, България е трябвало да се покръсти. Нямало е друг начин. Обаче това решение си има своята цена. През 864 година Борис приема християнството от Константинопол, но с него идва и гръцко духовенство, служби на гръцки език и все по-силно византийско влияние. И тук князът се изправя пред един огромен парадокс. В опита си да защити независимостта на държавата, той всъщност рискува да я загуби чрез културна асимилация. Рискува България да се превърне просто в една северна провинция на Византия. Но точно когато изглежда, че Борис е в безизходица, от друга част на славянския свят се появява една революционна идея. Идея, която ще му предложи напълно неочаквано решение. Двама братя, Кирил и Методий, правят нещо абсолютно немислимо за епохата си. Създават азбука за славяните. Целта им е да преведат свещените книги и да позволят на славянските народи да чуят Божието слово на собствения си език. А това е оръжие. И то не само за вяра, а и за културна независимост. Но, както често се случва в историята, добрият план се сблъсква с жестоката реалност. Мисията на братята във Великоморавия завършва с провал и преследване, което повежда техните ученици на едно отчаяно пътуване. След смъртта на учителите им, техните последователи са подложени на наистина жестоки гонения от немското духовенство. Славянската литургия е забранена, а учениците са измъчвани, продавани в робство или просто прокудени. Този цитат от житието на Климент е просто изключително силен. Представете си само, в най-мрачния си час, изгубили всичко, те виждат България като последната си надежда. Не просто търсят убежище, а търсят място, където великото дело на техните учители може да продължи. И точно тук историята прави един гениален обрат. В момента, в който Борис отчаяно търси начин да се откъсне от византийското културно господство, на вратата му се появяват хората, които носят ключа към решението – славянската писменост. Той не просто ги приема, той жадува за тях. Това е онзи рядък момент в историята, когато нуждата и възможността се срещат по перфектния начин. Борис не губи и миг. Той веднага разбира какъв огромен потенциал носят тези книжовници и възлага на Климент една задача с огромен, направо цивилизационен мащаб. Проект за изграждане на нация. Мисията е кристално ясна – да се създаде от нулата местно славяноговорещо духовенство. И решението да изпрати Климент в отдалечената Котмичевица е гениално. Така Борис му дава свободата да работи далеч от византийското влияние в столицата и да изгради един изцяло нов културен център. А сега вижте резултата. Само за 7 години Климент обучава 3500 души. Нека за момент осъзнаем мащаба на това число. За средновековието то е абсолютно зашеметяващо.
Това не е просто училище. Това е, представете си, една фабрика за кадри, която създава от нулата цяла нова интелигенция. Гръбнака, който ще крепи българската църква и държава за некове напред. Всъщност, точно тази дейност на Климент в Кутмичевица поставя основите на прочутата Охридска книжовна школа. Тя се превръща в един от двата най-важни културни центъра в Първото българско царство. Място, което става истински двигател за създаване и разпространение на книжнина на славянски език. И плодовете от този огромен труд не закъсняват. Всъщност, те променят всичко, и то почти веднага. Положените от Климент основи преобразяват българската държава и култура завинаги. Нека видим как точно се случва това на практика. Преславския събор от 893 година е кулминацията. Всяко едно от тези решения е пряк резултат от 7-годишния труд на Климент и неговите ученици. Обявяването на старобългарския за официален език е революционен акт. Той бетонира културния суверенитет на България. А назначаването на Климент за пръв епископ на български език, това е символичното признание за неговата титанична работа. Но тук не става въпрос просто за някакво механично превеждане. Климент следва принципа на своя учител Кирил. Преложение книг. Това не е просто да смениш гръцките думи със славянски. Това означава да пренесеш идеите, да ги адаптираш така, че да звучат напълно естествено на новия език. Това е един изключително творчески процес, който изгражда и обогатява самия език. И това блестящо илюстрира литературния гений на Климент. Той владее съвсем различни стилове. От една страна, неговите поучителни слова са прости, ясни, достъпни, предназначени за обикновените хора. В същото време обаче, похвалните му слова са изключително тържествени, поетични, способни да се мерят с най-добрите образци на византийската риторика. Може би нищо не описва по-добре делото на Климент от собствените му думи, с които той описва своя учител. Тази красива метафора за извора, който напоява жадната земя, това е самата същност на неговата мисия – да донесе светлината на знанието и вярата на своя народ на език, който всеки може да разбере. И така стигаме до финалния въпрос. Историята на Климент Охридски ни показва нещо много важно. Докато мечовете на княз Борис осигуряват физическото оцеляване на България, то азбуката, разпространена от Климент, изковава нейната душа. Дава и глас, който отеква и до днес, през вековете.